Здравейте хора, върши в новото видео на Fortnite. Сега ще играем с едни приятели и да видим какво ще направим. Момчета, какво ще играем? Box PvP, Battle Royale? Battle Royale. Окей. Battle Royale. Окей, да пускаме. Но хора, както може да видите, в дясно е Калян, за който сте чували от моите други видеа, и това е някакъв негов приятел, който аз лично не познавам. И да видим докъде ще стигнем. Имаме си емолта. И чакам. Къде ще скачаме? Сега ще видим, чакайте да ми задли на мене. Окей, къде скачаме, момчета? Pumped Power? Наре, тука. При Pumped Power, при Darth Vader, къде да скачаме? Ето тук, защото близо се спамва мечове и може да ги вземем. Да. Окей. За билиците. Добре. Значи тази игра се целим към мечовете. Явно. Явно. Между докато чакаме докато чакаме играта да почне, хора, искам да ви кажа, че вече видеята ще снимат по малко по-различен начин, защото смених програмата за записване поради малкия фейл от старата програма, хората, които са гледали, знаят какъв е. И да почваме играта. Окей, момчета, да скачаме. Надяваме се тази игра да направим Виктор, иначе... Дано. Ако пак ме убие някой спамер... Да. Окей, хора, не знаете какво се случва. ще се видим, когато... Това е една от стария ми класи, наистина понякога е много Окей, нахална. хора, обратно сме на запис. И тук ще кликнахме някакъв рандом плеер, който joina в партито ни. Открих кой е котаракът в чизми. Оказа се, че го познавам много добре, просто звука му през Fortnite, начин, по който се чува през Fortnite е малко объркващ. Но го познавам доста добре. Да, аз съм дет. Кала, кога успя? Убил го. Това беше най-големия некадарник Или просто Ян е добър? По някакъв начин не ми даде с зиплайна и паднах. Добре, явно отговорът е първото. Той е бил пълен некадарник, а не Йоана е добър. Йоана, идвам за теб. Прикалът има човек сами. Да, аз идвам за тебе. Окей, сега да варваме Катон Чизмим. Перфектно име. Междуто як скин. Мен ме кефи. Какво е това? За Коледа исках билбъкс и си го купих. Защото доста време го искам. Добре. Качваме се тук. В близост има меч, кой иска да... не, има човек обаче. И в близост има човек. Ето, има и меч и човек. Аз стоям за меч. Холи. Почти дет! Не! Сами на една плюнка е. Окей, убих го. Браво. Убих го. Просто имаше помпа, аз нямах помпа, аз имах едно пистолет, с което мога да направя. Кала, не снайпнаха ни. Би го. Да. Аз съм като ти шилд. Пита се ти! Взех ти картата, сами взех ти картата. Остава Калата да вземе картите. Да, Остава Калата да вземе картите и на двама ни. Кала, взиме меча и върви за картите. Готова. Този е с земната сила. Не си стрелят ме. Мъртъв съм. Ти можеш да се защитаваш с меча. Можеш да се защитаваш. Окей, десен бутон. Там... Чайте, хора, да кикнем тоя.
Окей. Као, ако успееш да Давай, оцелеш след давай. тази битка, може да ми купиш картата, защото иначе няма да има време. Да, защото няма, че никой Имаш не го достатъчно прави, год. няма. Браво. Не мога да се дефендваш да убий го. с сейвера. С лайтсейвера. Има близо до тебе един рибулдва. Абе, той няма ли да се спре? Аз го кикнах вече. Катон чизми трябва да му вземат картата, иначе е GG's. Имаме 3 минути. 3 минути ще стигнат. Хули, това е яко What? билки. Не, той може да ми вземе просто картата с голд, защото има достатъчно. Това е нещо ново, аз до сега не знаех, че съществува нещо. Такова. Да, това е от този сезон просто и аз. Да. И аз бях изненадан. С триъгълник се взема пъле при моите наслед. На комп. Да. В този пак трябва да го киквам. Ето. Нали, ако ми даде да кликна... Трябва да си направим партито при Вайд да... Прайват. Кой е привай? Не знам. Така. Ето ми минута. Видеото аз забравих да говоря на Окана. хората от YouTube. И хора сега, както Идва виждате, малко кораб. което станаха нещата. Кавата в момента ни ревайвва. Идва кораб, сами. Окей. Трябва да бегаме. Защото аз нямам нищо. Ако ще идвайте в колата ми. Да, просто идвам при Тя, кавата. чест. Окей, хора, в момента отиваме в колата на кавата. И да се надяваме да оцелеем. Джипле! Чакай, аз ще го наспаме. Качвам се в G класа. Кала, я ти на лилавия марк. Кала към лилавия марк. Добре. Кораба на малко. качвай се. Йоани, качвай се. Добре, къде е колата? Чакай се. Ето. Аз кораба го оставих много малко. Към лилавия марк, нали? Да. Ми не знам. А защо сам е слезал от колата или там някой? Аз съм в колата. Не кала, по-близо не е тук, по-близо не е този марк. По-близо не е този марк. Може ли за мен меча? Или сами ти ще го вземеш? Аз ще го взема, ти можеш да вземеш после синия. Ние сме близо така или иначе. О, да, синия го искам аз, да. Чудесно. Окей. Окей. Йоан е по-бързо идва, защото някой ще вземе мечовете. То синия е наобратно. Не, взеха го. Аз съм сам в колата, аз чуя какво става. Чакай. Не взимай мече, че после сами не може да му ползва абилитито. Да. Момчета, аз идвам, вие да отивайте към синия. То синия вече го няма. Така ли поне има още? Не, той се спомня на един друг. Ми давай. Аз отивам към синя. Да, отведе към Защо, синия, бе? аз взем той. Сами взимам ти колата за кратко, съжалявам, просто ми трябва меча. Аз взех калата. Окей, аудитория в YouTube или поне съм казвам хора. В момента взехме лайтсейберите ни. И ще се видим обратно, когато се случи нещо интересно. Сега не знам дали ако И грешна хора ще при- умра. И зловете хора С обратно. граната. Хора зловете обратно. Аз ще грешна. Преди Йоан има хора, затова в момента взимаме кола и отиваме да му помагаме. Аз ще ги гледам отстрани, да видя колко, дали има теймбот. Ако нямат, просто ги ръшка, защото съм смечи са. И хора в момента интернета ми умира. Това е голяма битка. Аз ще ги ръшна с кола, няма как. Бум, нокнат. Има кемфор. Драги зрители, в момента накрути, няма да бягаш. интернета ми умира. И за това всичко се връща назад. Да, един нокнат вече го сгазих. Окей, чуваме, че Йоан е направил. Един човек е. Двама са всъщност. Поправка. Айде, аз съм дет. Как да е? Кала, защо задивяваш всичко? Аз бягам, има кораб. Окей, значи Има кораб до мен. Аз бягам. Окей. И да, драги зрители, интернета ми се оправи. Сами няма. Идвам. Благодаря. Минита. Слезте. Хоули. Чак, има човек. Да, виждаме го. Нокнат. Има втори. Окей, нокт. Ще ме стрелял. Яла тук, бе. Окей, Как се намира? хора първия ни кил. Айде, аз имам вече 3 за вас, не знам. На мен това ми е първия.
Значи калата има два. Да. Да. Аз съм най-слаб. Кала, чакай, бе! Кала, Кала! Ако не ни чакаш, ще мога да отблъсна целия кораб само с моя меч. Аз мога да го унищожа. Опа, чих се. О, здрасти, здрасти. Аз... Хора. Чак, човек, Ой, а не го виждам къде е. Има хора, има хора. Аз съм с меча. И аз Actually. идвам. Чувам го. И аз. Ама, къде? Някъде. Оле, използвах се абилитито обаче. Това е много лошо. Момчета, къде е? О, нокнах го. А, Умрях почти. Добре. Някой да има меч, защото аз нямам нищо. тук има слаб джус. Вземи Благодаря, защото аз съм на една плюнка вече. Као, може ли да едитнеш, докато аз си пия да съпчета? Окей. Thank you. Окей. Не. Добре, чакай, вестен ме. Калата ще направи опит Кой да го ни убие. метна? Калата. Наби той ми заревя демидж. всичко. Калата заревя всичко. Може ли някой да кара от това, защото не мога просто. Окей. Добре, айде. Аз ще го карам. Опа. Окей, Кой го направи аз съм сега? горе, качвайте се. На къде? На Лилавия марк ли? Не, отидете просто към Росвия, към Лув, към центъра на мапа. И, Към центъра на мапа. И, драга, откъде ще се видим, когато стигнем до марка или стане нещо интересно. Бобой. И почти веднага след миналия запис хора, обратно сме тук, защото чухме някой да се бием. И в момента отиваме да ги дошкаме. Ще успяха, аз не мога да ги чуя вече. И аз... Те се избили тук, що са се избили. Окей. Или това е от стария. Хора, тогава ще се видим, когато сте... Отново ги... Окей, хора, има хора тук. Има хора тук, затова се включваме отново. И ги отиваме да ги избием. Нокнат. Аз съм с едно сиво пистолетче, както може да видите от инвентара ми, и един сейбър. Кой ме снайпи? Аз съм на много малко и човека имаше бандаж, какво там много добър. Ти зелено пистолетче. Не, сам ела, имам подарък за теб. Чакай, защото тук има човек. Но аз хила, защото съм на една плюнка. Окей, Жива аз плюнка. Той има по-добри пистолетчета. Ала, няма да се разберем така. Той има по-добри пистолетчета. Чакай, Као, отиди при това, отиди при самите. Окей. Хора, стакнахме се, вече сме с лайтсейбър и сиво пистолетче. Чакай, сам има подарък за теб, ала. Какъв? Холи! Кала, пак ли ще ни заревява? Това SMG го искам. Зеленото. Мисъл. Да. Калата пак ще ни заревява. Вие симпол ли играте? Да. И ботовете ползват Simple Edit, Кала. Ние не сме едитвали като тебе. Или поне аз не съм. Аз си открих също, сам и дет ти го дадох, само че е зелено. Има тук хора. Стрелят. Къде? Едните от едната, другите от другата. Това е лошо. Спринта ни умира. Окей, продължаваме. Ако сте дет, аз ще мога да ви изблъскам поне. Моята билици до някъде. Има Хубаво, до хора на някъде. Айланда. Сигурно ще има хора на Айланда в топ. О, човек! Тук има. Човек. Аз тук взех меча. Окей, нокнат. Чудесно. Доби го, защото да не го вдигнат. Убих го. Чудесно. Синьо SMG. Благодаря. Много ти благодаря. Окей, прикалата се бият. Окей. Не, чакай, кръва, много малко. Ми щупи го. Окей. Аз го чупих. Хора напрегната игра. Аз ще за голта. Да, има голта. Аз ще не взема. Хора. Хода там горе. Може да вземем сами. Да, животът му веднага умря. Окей. Вътре. Тук има хора, аз ще да ги решкам. Човек! Идвам! Това е добър. Бускам го назад. Да пада. Да ми дрема.
пребил боса, Умирай. малко помощ. Окей. Чакай, защото убих някакъв. Окей, един е мъртъв. Браво! И тук идва и кораб. Това не е сериозно. Аз го спамя. Не, бият ме. Окей, нокнат. Сам идвам. Не, бие ме, Дарт Вейдър. Не, той има кръв. Бързо, момчета. Бързо. Аз имам медкитове, така че не се притеснявайте за това. И някой да взима... Охо, има... Никой е този мъч. Не е моя, от този, който бих. Защото бих двама човека тук. Този какъв е този меч, бе? Този дървения, аз не мога да ползвам абилитито, така че ще го взема синя да си. Не, знаеш какво? Да, ти да го вземеш пак абилитито му едно и също, защото просто е така. Аз ще го взема да се прави, че съм червен меч, обаче също време да ги изблъскваме така. Нали съм с червен? Аз мога сега да ви изблъскам, ако искам. Макар и да съм с червен. Някой ме дръпна това. Окей, хора, на предната игра остат само 10 човека. Чайте да бокснем това, за да не го взема никой. Топ 10 сме, така ли? Да, топ 10. Топ 10 плеера на Fortnite. Ние не сме в класацията. Кой прави сега? Калата се ревява. Както винаги. Не, ще си взема синя меч. Хареса си ми повече. Някой му го е взел. Окей, някой гърми. Ако направи... Кристиан! Охо, Не, киквайте го в момента, още съм в игра. и един наш приятел джойна. Охо, Гинал, здрасти. Да ходим при боса да го Да, лишнем. да ходим да бием. Не, ще го кикнем. После пак ще джойна в пати. Там горе и без има кил. Чай да му кажем, дай само да му кажем. Да, кажи му и после ще го инвайтнем. Аз ще взема едно спрайт духче, че просто ми трябва хилове. Окей, хора от YouTube. Отка. Да, може после обаче. Ще се видим, когато това нещо е интересно. Не, И хора, видяхме плеяри, ето е и натам. Или поне аз ги видях. Ето натам. аз идвам с теб да ти помагам. Да, идва и Ако са добри, ми кажи да ги изблъскам просто. Окей, виждам ги. Двама са. Слагам безкрай спринт. Идвам. Избутай ме! Благодаря. Чизми, билдини с метал, заобдани сме... Да, бягай. Просто бягай. Не трябва да умира. Защо те метнах? Защото калата влез да лесна? плуваш. Влез да плуваш. Бързо, вземи ме. Чакай, че тук нещо ми идват. Бързо, убивай. Той калата лесна по едно време, не знам защо. Дете да ме в лобито. Калата. Реди или лоби? Лоби. И Маля, колко драги просто зрители, запътвам. калата лесна и ние се говорихме, защото сме ботове. Той ни гледаше. От всички нас аз съм най-големия бот. И само за края на видеото да ме видите, ако искате може да ми видите локъра. Ако искате малко ръндове бокс PvP, Не, вие че знаем. калата лесна. Но хора, както може да видите... Калата май ще си. Да, той трябваше да отваря. Но хора, както може да видите, и това ми е локъра, имам някакво неща. Имам няколко емолта и тук. Доста емолти, които повечето дали не съм ги виждала. Да си вземем новото нещо и тук. И да ви покажа, ето тук минали сме паса, имаме яките неща. Мисля, още не сме го минали, но сме го купили. И това вече излязло, което значи, че ще може да го взимаме и според мен е доста яко, мен ме кефим. И хора, ще си видим в следващия епизод. Това беше от мен. И